Ей, здравейте! Да, довлече са един мой приятел. И ние пак снимаме. Да ви каже здрасти поне. Да е учтив. Да е учтив. Той се засрами горкия. Хай, YouTube! Той скайп ма нерви вече. Ох, не така. Не мога. Привейте за двама. Привейте само за един май. То не са пишете. Майче не са пишете. Чай сега ще питам. Не става сам Катерин Стари. Дай ми табелка, аз ще си го направя. Аз ще направя за мене си. Ама дай ми някакво дърво, ако може. Табелката върни си мия. Мерси. Той наш човек се направи брадва. Ей, къде е пилето? В мене да го спека. Слагай де. И ми служи чест, ако може. Ама! Това е твоето. Окей. Добре си привейте. Значи, сега. Готово. Значи направи си привейте на това и на вратата. Коя врата? И тук на вратата едната врата за мен, другата за тебе. Дай ми табелка. Добре, една. Чая, ама. Чай сега наново да ги направим. То спи да те дърво. Да, той е... Не, той между другото ще живее някъде до нас, май. Пиши. Не, той е много яки, е българин. Пиши му, ако искаш. Той е българин. Може ли да живее с нас? Да, бе, с нас. Окей. Не с нас. С нас точно не, защото сме много. Само... Ама защо от нея страна? Защото така. Хубаво. Да видим сега какво ще каже. Направи да влезеш при моята. Секунда. Нямам проблем. Що ме изрита? Какво е зрителата? Да. Добре, хора, тя ще се върне като дойде отново. Мамка му. Я мълчи там.
На тебе не ти е позволено така да правиш на по-големите. Да. Много си по-голяма. Нали? Како? С цяла една година. Да, бе. Да, една година се води. Как така? Така се води. Напиши си другата врата и пробай да влезеш пред. Хубаво, дай ми табелка. Чакай. Пърма, нали такова е? Ема ти си при мене. Не съм при тебе. Не спам съм. Мерси. Ела. Welcome to legitplay.net. Дар. Дай ми табелка. Дръж. Напиши си другата тая врата. Та са моите, как да влезе? Че не знам. Не се прави явно той. Явно се прави отгоре. Чакай, сега ще правим нещо. Чакай, спре. Влез. То си направи чест. Ей, нищо. Еми той ще влезе. Да. Аз как се... да. Дали ти дано? Благодарим от мое име. И кажи ми как се пише Дарик. Пише се Дарик 24. Окей. Ето готово. Привет, сложих. Ама и на другата врата. Ама то се води за двете спокойно. Ама добре, и на другата ще сложа. За всеки случай така. Имаш ли табела? Чакай. Ето ти ги. Правилно ли съм те написала? Да. Да бе, защото мога да писам. Така, готово. Сложила съм привет. Да, той е над моя чест. Ям... Не, на мен ми даде такова. Няма нужда. Я да едното айрон. Айрам? Всъщност не го давай, аз ще го спекам моето. Моето е едно. Ху. Че нали ми го дадоха на спална. Пък и то не изпече. Да бе, как може толкова са... как да го кажа... неприемливи. Имаме ли някаква храна? Това твоето не го ли? Да, аз го сложих. Не искам да моето. Да бе, смисъл той е за всички ни. Искаш ли да направя долен етаж и там да сме леглата? Да, между другото, може. Аз сега ще ми взема малко рибка. Едва ли ще ловя нещо с малка рибкичка? Най-вероятно, ама... Пробвай. Не, защото чакай. Заминавам на път, обаче... Да, заминавам на път. Имам сетнат холм. Снис холм. Дай сега. Снимаш ли? Да, Що не да чух да казваш? Здравейте, аз съм казах. каза ли? Да, Добре, сега съм разказала. казах ли? Май да. Не знам. Праси. Килни го, килни го. Да, се източи. 3 пържолки. Много е наистина. Източи са праси. Мали. Горкото прасенци. Като поиска. Да, и сега сигурно ще ги само. Съм гладна. Ама има още една праси. Пещера. Нормално. Лодка. Това се може да отидем. Тя е близо до нас. Кака. Въй, намерих Брезова гора. Да, той имаш някъде близо до нас. Кокошки. Чикън. Коки. Коко, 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 коко. Коко, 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 коко. Викай кокошчиците. Намерих река, която е като тия реки, дето има вилич. Брал.
Ла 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 ла. Оле, утре имаме Оф, да бе. с обарката. М. Да, нали? Гледам в земята едно купче, ама буквално едно купче изкопано и вътре в него вода. Такова нещо за първи път виждам. Еми, Изкопано и вътре в него вода. и аз го видях. Много странно. Крипър. Нимай да ни такилни. Еми аз се връщам. Защо ме изпълна банана, защото така си пържолките? Вие сехте ли ги? Кое? Пържолите. Не, Ами имаш ли ни пържолки, той ги сел? невероятно. Кажи му да ти ги върне. Той ги А, добре. даде две, той си ги разделил. Окей. Имаме още около 3-4 минути. Даваш ми стъклата, за да правят. Ок. Те също така ще ги взимам. Не ги барай. Не ти стъклата. Да, нали? Тръгвам да слагам пилета. Ти ли ги взе? Не. Да. Върни ги. Трябва да ги за къщата. Ах, спри! Че аз ги слагам на къщата. Ама не така, бе, трябваше на глас, бе. Оу. Ах, ще Добре. убия. Махам ги. Готово. Само не ме убивай, моля. Моля. Чай да сложа... Ще сложа привейт на всичкото. В смисъл на... Защо махна той пясъка и сложи стъкло? Какво съм направила? Виж, няма пясък Къде бе? в печката. Ама нищо не съм правила. Виж аз къде бях. Не беше. Не, то се е бъгнало. Аз си крафтвах. Няма споки. Иди още. Дръпни се да слагам привейт. На тя. Ама да може ли тримата да ги отваря? Да бе. Та хора, този човек просто ще си шибочка с нас. Е така. Защото не дава материал. Мога само... мамка му, служи си една за тебе. Приветни си една за тебе. Чакай. Тъй е моята. Само една ли ми даде? Що? То само за едната ти трябва. Хора, по-малко от една минута и Но тя така. 30 секунди. Да, чао. Да, от сега. Сега. От сега просто да предупредим. Дръж спилицата на трима. Даре. О, мерси. А той тук ли въобще тос? Не знам. Ето го, ела. А той ти го взе? Нищо. Ще ти го дам. Не бе нищо спок. Не, ето ти го, това е твоето. Мерси. Ама той си